След почти 100% обработени изборни протоколи, Гордана Силяновска, подкрепена от ВМРО ДПМН, ще стане първата жена президент на Северна Македония. Тя печели убедително пред досегашния държавен глава Стево Пендаровски. Ще погледнем и към изборите за парламент. Партията спечелила най-много гласове е ВМРО ДПМН. Тя ще има 59 депутати. Ще спра до тук обаче, за да оставя възможността обобщението на резултатите на депутатите като брой разпределение в парламента. Повече за госпожа Силяновска ще научим сега от нашия специален пратеник Стоян Нешев, когато включваме от Скопие. Стояне, здравей! Освен обобщението на резултатите, ми се иска, понеже доцент Спас Ташев е тук при мен в студиото и започнахме да си говорим преди да влезем в ефир, не ни е ясна картината по отношение на избирателната активност. Ако имаш и такава информация, ще бъдем много радостни да я чуем от теб. Здравей! Здравейте! Избирателната активност е ясна. Над 40% са гласувалите. Всъщност казвам над 40%, защото това беше прага за да бъдат изборите за президент легитимни. Вчера имаше различни публикации в медиите за бойкот на президентския вот, т.е. хората да гласуват само за парламент, а не за президент, за да не бъде минат този праг от над 40% активност. Иначе, снощи тук на площад Македония в Скопие имаше масова радост на привържениците на ВМРО ДПМН, които от централата на партията дойдоха тук да празнуват заедно с основните политически лица. Тук имаше импровизирана сцена, имаше музика, имаше хора с тъпани, които до късно празнуваха тази двойна победа на ВМРО ДПМН, партията, която досега беше в опозиция. По последни данни, при 99,09% преброени гласове, Гордана Силяновска печели над 560 хиляди или 65%. Стево Пендаровски печели над 251 гласа или малко над 29%. Гордана Силяновска е университетски преподавател. Тя става първата жена президент на Северна Македония. Още с нощи при първата й поява пред медиите, тя каза, че ще бъде президент на всички. Обърна се и към съседите да си говорят, да си помагат, а не да говорят за вето. Преразказвам част от нейните думи. ВМРО ДПМН е първата политическа сила и в новия парламент. 59 депутати от 120 членния парламент на Северна Македония. Т.е. за мнозинство трябват много малко гласове. Почти 3, ако смятам правилно. Още вчера обаче лидерът на партията Християн Мицкоски беше оптимист, че много скоро ще има правителство. Той намекна, че вече преговаря и даже са започнали преговорите още преди изборния ден с албанските партии, които бяха в опозиция до сега, които се явиха на изборите като коалиция Вреди. СДСМ, партията пък, която управляваше сега и която издигна Стево Пендаровски за втори мандат, призна поражението. Тя за сега е втора в класацията за парламент с 19 депутати, с един повече от ДУИ. Най-голямата албанска партия, която също управляваше с СДСМ, тя има 18 депутати. Интересно е, че първите честитки, така да кажем, Гордана Силяновска получи още с нощи от унгарския премиер Виктор Орбан и от сръбския президент Александър Вучич. Вчера, когато Гордана Силяновска гласува, аз я попитах дали ще се срещне с българския си колега Румен Радев. Тя каза, че да, би се срещнала и иска първите и срещи да бъдат с съседите. Съседите на Северна Македония. Каза, че в едно от първите си изявления в кампанията е твърдяла, че няма да пътува до Брюксел или по света, освен ако не бъде поканена. Какво ще се случи?
на къде ще тръгне Северна Македония. Знаем, че Гордана Силяновска е против това българите да бъдат вписани в македонската конституция. Тя е на мнение, че те са защитени сега в графата други народи. Всичко това предстои да разберем в следващите часове. Стояне, тук ще си позволя да ти благодаря за последните дни, в които активно се включваше в ефира на твоя ден. Гледах вчера и интервюто ти, въпроса, който зададе на този своеобразен брифинг, който даде Силяновска в новините на Нова вечерта, където тя каза, че България трябва да помогне на Република Северна Македония, за да влезе в Европейския съюз, както Швеция, Дания и Финландия са помогнали на балтийските държави да станат членки и кой, ако не съседите, да си помагат. Дали обаче това наистина ще е някаква промяна в курса на външната политика, си абсолютно прав, че те първо ще проследим. И другото, което ми направи впечатление, че тя сподели, че детството е минало с деца от България, учила е в училище Георги Димитров и е обичала Елин Пелин като дете. А те първо ще влезем в детайлите тук с моите гости. Благодаря ти още веднъж за това включване и ще те гледаме в следващите емисии новини, където вероятно, мисля аз, ще има още политически реакции в Северна Македония.